Здравейте и добре дошли в новия ми канал Георги Гатев, в който ще качвам видеа с факти, гейминг видеа и още много други. Ако не искате да ги пропуснете, се абонирайте с камбанката. Така, вторник и събота ще качвам видеата с факти, образователните видеа, а четвъртъка ще качвам гейминг видеата. Така че за гейминг видеята може да пишете долу в коментарите какви игри да играем. И това е. Просто иска да ви кажа тази информация, че този канал ще има видеа с факти и гейминг видеа и още много други. Така че предлагайте долу в коментарите за игри за гейминг видеата. Също така в този канал ще има и влогове и много различни неща, така че се абонирайте.